Бидно ми е казано, ти го обидно. Защото ти не знаеш как се появи той на сцена. Аз бях управителен съвет на застрахователното дружество СИК. Защото всичките мутри ме знаят кой съм аз. По спортна линия. И не само по спортна. И Георги Илиев лека му пръси. Брат му нямаше техен рожден ден, на който аз да не съм централният гост. Но аз бях с СИК. И седа с Тодо Живков. Ден, два, три да кажем, след като му махнаха горе пазачите. Които не пазеха вилата, пазеха той да не излезе някъде. Домашния арест. И пристигат горе, посред бял ден. И влизат, кой влизат? Венци Стефанов и Пашата. Аха, заповядайте, какво ще пиете? И влезеха и Венци каза, защото Венци говореше Пашата, той си мълчи. И сега някой да го чува. И казва другарю Живков, добре си живехме при вас. Те беха бензинджи. И сега виждаме какво стана. Да ви върнем малко от добрините, които сме видяли. Дайте една стая тук. 24 часа охрана ще имате. И така се появи Бойко там. Те не го пускаха да влезе вътре в кръчмата, да си качи. Там, дето избиха Баймиле и седеше отвъка да пази колите. Дето избиха Баймиле и това на Славия кръчмата, хубавата кръчма. Така се появи частната охранителна фирма. И след това охраняваха и царя. И вече е търсен такъв заглавен полицай, който да снася абсолютно всичко на американците. Не на европейците.